22, small talk 3. 22. 22. 22. Kratak razgovor 3. Kratak razgovor 3. Kratak razgovor 3. Do you smoke? Pušite li? Pušite li? Pušite li? I used to. Porano da. Porano da. Porano da. But I don't smoke anymore. Но сега вече не пуша. Но сега вече не пуша. Но сега вече не пуша. Does it disturb you if I smoke? Пречи ли ви ако аз пуша? Пречи ли ви ако аз пуша? Пречи ли ви ако аз пуша? No, absolutely not. Не. Въобще не. Не. Въобще не. Не, въобще не. It doesn't disturb me. Това не ми пречи. Това не ми пречи. Това не ми пречи. Will you drink something? Ще пиете ли нещо? Ще пиете ли нещо? Ще пиете ли нещо? A brandy? Един коняк. Един коняк. Един коняк? No, preferably a beer. Не. Предпочитам бира. Не, предпочитам бира. Не, предпочитам бира. Do you travel a lot? Пътувате ли много? Пътувате ли много? Пътувате ли много? Yes, mostly on business trips. Да, обикновено в командировка. Да, обикновено в командировка. Да, обикновено в командировка. But now we are on holiday. Но сега сме тук на почивка. Но сега сме тук на почивка. Но сега сме тук на почивка. It's so hot. Каква жега? Каква жега? Каква жега? Yes, today it's really hot. Да, днес наистина е горещо. Да, днес наистина е горещо. Да, днес наистина е горещо. Let's go to the balcony. Да излезем на балкона. Да излезем на балкона. Да излезем на балкона. There's a party here tomorrow. Утре тук ще има парти. Утре тук ще има парти. Утре тук ще има парти. Are you also coming? Ще дойдете ли и вие? Ще дойдете ли и вие? Ще дойдете, дойдете ли и вие? Yes, we have also been invited. Да, ние също сме поканени. Да, ние също сме поканени. Да, ние също сме поканени.